Малко. Няма никакъв така. Давай сега. Така. Значи слагаме това тук отдолу. Как? Така. Отдолу. Значи, как беше? Така. При нас това е отдолу. Така. Така. Да го похлупи отгоре. Да, така. Добре. Така. Добре. Важното е да стане по този начин. Имаме едно дълго и едно, което го обгръща. Значи сега взимаме това и го слагаме върху това. Не. Така. Едно обратно. Да. Аз за това ви казвам да внимавате. Първо гледайте па. След това взимам и слагам това върху него. И след това прехвърлям ето така. Какво? Това беше това. Да. Понеже тук е върху това, трябва да стане под това и върху това. И тия крайчетата ги обръщам отдолу. Аз стигнах до тук. Сега. Ако снимах, нищо не се получи. Ето. И